Така, хора, искам да ви питам нещо, което много ме почудва. Що в TikTok, в YouTube, във всичко питат Левски или ЦСКА? Това или Лев или Евро? То се е казано Евро. Само се е казано Евро. Вие се избирате. Не питайте такива гадни въпроси. Да, не питайте. По-добре да не питате. Защото после става карница. Левски и ЦСКА гледат. И те се карат. И така изхвърчат от всички отбори, от всичко. И за това казвам, не се карате. Нищичко не правите. Да, защото не може аз, например, да съм от Левски и викам: Левски, искаш ли битка на ЦСКА? Или аз да напиша сега тук Левски или ЦСКА. Напишете в коментарите. Или сте от Левски? Да. Не знам, просто спрете. По-добре ме гледайте и се абонирайте, ако искате още такива видеа. И чао сега. Чакайте. И да. Аз викам. И аз искам да кажа в TikTok. Не мога да говоря, понеже тези, които имат приятели, съобщават. Тук как гледат. Кажете да не правят така, моля ви се. Кажете от градовете ви и напишете в коментарите от кой град сте. Защото ми е много любопитно. Аз съм от България, от Вършец. Днес ще вали и понеже ще се гримирам с вас, чакайте. Ако искате да кача видео как се гримирам, само натиснете сърце, напишете в коментарите искаме и да, хайде.